Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Валя. Аз съм Валя и днес заедно ще направим ето тази красива торта вишна в шоколад. Но преди да мина към рецептата, както винаги искам да ви подсетя, ако харесвате рецептите ми, но все още не сте абонирани за моя канал, направете го, напълно безплатно е, а и така със сигурност няма да пропуснете нито една от интересните рецепти на канала. За 2 блата за нашата торта ще ми трябват следните продукти. 350 грама брашно, 170 грама краве масло, 200 грама черен шоколад, 2 яйца, 200 грама кафява захар, 12 грама какао, 200 грама кисело мляко, 100 мл вряла вода и 1 чайна лъжичка сода. В тенджерка с дебело дъно слагам на котлона маслото, за да се разтопи, а през това време, докато се разтапя маслото, аз ще присявам в дълбока купа, при мен е купата на миксера, какаото заедно с брашното и добавям също така тук содата и кафявата захар. Разбърквам всички тези продукти и правя кладенче в купата. Поглеждаме сега към маслото, то е вече разтопено, но изчакаме до края да се разтопи и да се сгорещи. Тогава спирам котлона и изсипвам в горещото масло шоколада. Разбърквам енергично, за да се разтопи шоколада изцяло. Разтопеният в маслото шоколад прехвърлям вече върху сухите съставки в кладенчето, което направихме в купата. Разбърквайки шоколада с сухите съставки, прибавям тук и 2 яйца, продължавам да разбърквам, прибавям също така и киселото мляко и врялата вода. И сега вече трябва да разбием тестото с миксер. Може да го направите и с обикновен ръчен миксер. И след като получим гладка еднородна смес, няма нужда от дълго разбиване, спираме вече миксера. Тестото ни е готово и трябва да го разделим на 2 части, за да изпечем 2 блата. Аз разделих тестото в 2 форми, които са с диаметър 18 см, но сега го отчитам като грешка, защото блатовите са станали много дебели и ще се наложи после да ги разрязвам. Затова най-добре използвайте форми с диаметър 24 до 26 см, така директно ще ги използвате блатовите, без да ги режете и по-лесно ще злобите торта от 2 блата. Печем ги във фурна, загрята до 180 градуса, 25 до 30 минути, но по-добре проверете за всеки случай с клечка, която трябва да излезе суха от блатовите. Ако нямате 2 форми, може да изпечете блатовите един след друг. Не е никакъв проблем, тестото малко да изчака, докато се изпече първия блат. Изтиналите блатове аз прибирам в найлонови торбички и ги оставям на страна. А аз се заемам с приготвянето на плодовата плънка. За нея използвам 450 до 500 грама замразени вишни и 80 грама кафява захар. Слагам вишните в тенджерка с дебело дъно, слагам отгоре и захарта, включвам котлона и чакам вишните първо да се размразят и умекнат, а след като заврат, оставям ги на котлона, докато леко се сгъстят. След като се случи това, прехвърлям вишните в цетка и отделям вишневия сок, който ще ползвам за сиропиране на блатовите, а самите вишни ще ползвам за плодовия пълнеж. Ето как изглеждат готовите вишни и сока, който се е отделил при варенето. Този вишнев сок смесвам с 50-60 мл вишнев ликьор и с тази течност ще сиропирам готовите блатови. Дойде ред да подготвим и шоколадовата украса за нашата торта. За целта 150 до 200 грама черен шоколад разтопявам в малка тенджерка и разтопения шоколад изсипвам върху хартия за печене, разстилам този разтопения шоколад и отгоре покривам с още един лист хартия за печене. След това внимателно хващам от едната страна 2 хартии заедно и започвам да ги навивам на руло. А това руло после изпращам в хладилника, докато се втвърди шоколада. През това време ще приготвим и крема. За крема ми трябва 500 мл течна сметана за разбиване с масленост 30 до 35% и 3 супени лъжици пудра захар.
изсипвам сметаната в купата на миксера, прибавям пудрата захар. Трябва да знаете, че за да се разбие добре сметаната, трябва да бъде предварително много добре охладена, т.е. тя трябва да е престояла в хладилника поне 10-12 часа. Започваме разбиването първо с ниската скорост на миксера. Постепенно, успоредно с сгъстяването на сметаната, ние вдигаме и скоростта на миксера и ще видите как пред очите ви буквално за много кратко време сметаната се сгъстява, превръща се в пухкав облак. В този момент трябва да спрем миксера, за да не превърнем сметаната в масло. И така, кремът ми също е готов. Започвам да сглобявам тортата. В чинията за сервиране слагам първия блат, но преди това съм отрязала горната част на блата, за да го изравня и да го направя по-тънък. След това съм го надупчила с клечка за зъби и обилно го сиропирам с подготвената течност. Сега слагам от крема върху първия блат и върху крема нареждам половината от вишните. Ето го и втория блат и него го разрязвам, за да го изравня и да го направя по-тънък. Настанявам втория блат върху крема и него го сиропирам обилно. След това върху втория сиропиран блат отново слагам част от крема, а върху него слагам вече трети блат. Това е отрязаната част и тя леко се разпада. Опитвам се да все пак да сглобя и още един трети блат. Ето защо ви казах, че е по-добре да изпечете два по-големи блата. Няма нужда после да ги режете и да си мъчите като мене с сглобяването на тортата. Отново нанасям крем. Последният блат не съм го сиропирала, защото той и без това леко се разпада. И след като измажа цялата торта с крем, отгоре поръсвам с малко трохи от изрязването на блатовите. Украсявам горната част на тортата с останалите вишни. Погледнете, вече започва да изглежда много красива нашата торта. И последното, което ще направим, изваждаме в твърдения за украса шоколад от хладилника и с парченца от този шоколад украсяваме страничния борд на тортата. По този начин тортата окончателно ще придобие много красив облик и погледнете с този аутфит. Тортата вече изглежда окончателно завършена. Сега вече прибирам в хладилника за стабилизирането на крема, а също така и блатовите да поемат ароматите и вкусовите от сиропирането. И затова тази красота трябва да престои няколко часа в хладилника, а след това вече може да я разрежете и да си насладите на вкуса на тортата. Това е, приятели, рецептата ми за днес и ако тя ви е харесала, знаете, както винаги, долу в описанието под самото видео ще намерите всички необходими продукти и точните им количества, за да работите още по-лесно с моята рецепта. А аз ви благодаря, че отново бяхме заедно и до нови вкусни срещи!